Здравейте на всички и добре дошли отново. Юни вече е зад гърба ни и е време за новото издание на нашия месечен преглед на индустрията. В тази поредица разглеждаме най-важните събития от света на хартиените чаши, хартията и опаковките за еднократна употреба. Юни не беше месец на големи пробиви, но няколко дългосрочни тенденции продължиха да оформят бъдещето на нашата индустрия. Нека видим какво се случи през изминалия месец. Първата тема, която привлече вниманието ми през юни, отново беше развитието на бариерните покрития. Сътрудничеството между UPM, Michelman и Babst продължава. На пръв поглед това може да не изглежда като голяма новина. Според мен обаче най-важното не е продуктът, който разработват, а начинът, по който го разработват. Преди години една компания произвеждаше хартията, друга разработваше покритието, а производителят на машините просто създаваше машина, която да работи. Днес този подход вече не е достатъчен. Едно ново покритие може да покаже отлични резултати в лабораторията, но да се държи съвсем различно в производствената линия. То може да реагира различно на температурата, да създава проблеми при запечатването, да се напуква по време на формуването или просто да не работи ефективно при високи скорости. Именно за това производителите на хартия, специалистите по покритията и производителите на машини вече работят заедно още от самото начало на разработката. В това партньорство UPM разработва хартията, Michelman работи върху биобазирани бариерни покрития, а Babst разработва технологичните процеси, които позволяват тези нови материали да работят надеждно върху индустриалните производствени линии. Заедно те не създават просто нов материал. Те изграждат цялостна производствена система. Според мен това изпраща много ясно послание. В бъдеще конкуренцията няма да бъде само между компаниите, които произвеждат най-добрата хартия или най-бързата машина. Тя ще бъде между тези, които могат да създадат най-добрата цялостна система. За производителите най-важното не е продукт, който работи добре в лабораторията, а система, която работи надеждно през цялата производствена смяна. Втората тема, която изпъкна през юни, беше продължаващото развитие на екологичните регулации в Европа. Това не е тема, която ще изчезне скоро. Европейските регулатори вече не разглеждат опаковките за еднократна употреба просто като отпадък. Те оценяват целия жизнен цикъл на продукта, от суровините и производството до употребата и рециклирането. Преди беше достатъчно една хартиена чаша да може да се рециклира. Днес въпросите са много по-подробни. Какъв вид покритие използва? Какви химикали съдържа? Може ли реално да бъде разделена и рециклирана в съществуващите съоръжения? Какво е въздействието на използваните суровини върху околната среда? С други думи, вече не е достатъчно просто да твърдите, че един продукт е устойчив. Компаниите все повече трябва да доказват това с технически данни. Според мен това ще има две важни последици. Първо, производителите ще трябва да обръщат много повече внимание на суровините, които купуват. Изборът на хартия само въз основа на цената вече няма да бъде достатъчен. Второ, производителите на машини също ще трябва да се адаптират. С навлизането на нови покрития и нови материали машините ще трябва да ги обработват със същата скорост и стабилност, които клиентите очакват. Особено смятам, че компаниите, които изнасят за Европа или планират да навлязат на европейския пазар, трябва внимателно да следят тези промени. Много от регулациите, които днес се обсъждат в Европа, постепенно ще окажат влияние върху производствените стандарти и в други части на света. Вече видяхме това при продуктите с PE и покритие и вероятно ще наблюдаваме същото и при следващото поколение технологии за покрития. Третата тема, която привлече вниманието ми, бяха цените на хартията. През последните седмици разговарях с производители от различни държави и почти всички споделиха една и съща тревога. Цената на хартията остава едно от най-големите предизвикателства, особено за европейските производители. Наскоро проведох подобен разговор и с производител в България. Натискът върху разходите продължава, а при такива условия увеличаването на производството не винаги е най-доброто решение. Компаниите, които успяват да намалят производствените отпадъци,
често постигат по-добра рентабилност. Понякога печалбата не идва от това да произведете повече чаши, а от това да изхвърлите по-малко хартия. В заключение, юни не беше месец на драматични промени за индустрията на хартиените чаши. Въпреки това три основни тенденции продължиха да набират скорост: бариерните покрития от ново поколение, екологичните регулации и производствената ефективност. Най-важният извод за мен този месец е следният: нашата индустрия вече не е просто производство на хартиени чаши. Тя е управление на материалите, машините и устойчивото развитие като едно цяло. Тази трансформация може да изглежда бавна днес, но според мен компаниите, които ще бъдат лидери през следващите 5 години, вече се подготвят за това бъдеще. Пожелавам ви успешно производство, успешен бизнес и устойчив растеж. До нови срещи следващия месец. Бъдете здрави!